съм перфект и ще играем Майнкрафт. На миналия свят, който създадахме в първи епизод. Добре, чакаме да се заради света. Този път не снимам сам. С мен има човек, до мен, който ме притеснява. Казва да си пише сценарий. Кой го прави? Добре. Добре. Ето, тук сме, ето самото остров, ще трябва да се събираме дърва. Взимаме си работната маса, в която нищо не крафтнахме. Докато колкото помня. Събираме още дърво. И сега чак достигнахме постижение. Добре. Ще заберем около 20 дървета и ще почнем да строим къщата. Малко притеснително е, че няма вълна. Овцето е... От овцете извъд вълната. Добре. Събираме да... Добре. Още малко. Окей. Да се петем. Добре, значи сега чай да сметна. Трябва ми още 5. Ще има снимка на нея. Защото тя е момиче, което е до мен в момента. Да. Добре. Още едно. Ама не съм за едно дърво, затова ще го оставя кар. А сега си ходим там на самото островче. Добре, слагаме работната маса. Защо не поставих сега? Толкова ли съм... Извиняйте ме, тъп съм. Дъбови дъски. Трябват. Крафнуваме и това, ще изравним и това мисля да е за този клип. Отдавна не съм правил клип на блокади, но мисля следващия да не е на Майнкрафт, а на блокади. Да изравним тук. Трябва ще направя стълна лопата. Нищо. Издървена става.
Мисля, че изравнихме. Няма да изравнявам този пясък. Искам да го направя изкуствена планина. Шт, мам. Не му иде, мам. Това беше всичко от мен. Чакай. Това беше всичко от мен.